Здравейте, играчи, аз съм Морици Инфо и днес ще продължим историята в Call of Duty Infinity Warfare. Така, откъде е някой роб, където се бихме с разни роботи. Сега чакаме да зареди. Колко може да е трудно да заредиш цялото нещо. Аре, още маничко. Между другото, майка ми ле, чакай, нали кацвах? Не мога да се вижда. Не зира е пъти. Роджер, значи те се виждат и аз стрелям някакъв. И добре. Как ста? Ще загубите смъртта е много силно нещо, не ще твърда. Чакай, нали той прави всичко, аз трябва само да стрелям. Може да кажеш ти, а? Чакай. Да, така трябва да ми кажеш ти, не просто. Значи, аз правя всичко и ти стреляш. Но така, преди да знам, че трябва да стрелям. Да стрелям от това нещо, ето тези. Ето тези, арво. Абе, едни неща, да, това пак казвам, че и без това загубихме. Няма смисъл да се бием, добре. Да, разбрах. Значи ето сте, али? Е, аз го натискам. А, бе. Е, как караме бот? Това е карането. Така. Добре, бе. Аз не мога да направя две неща. А не можеш ли да ми кажеш просто направиш всичко? Защото само се движи онзи... Ей, какво е това? Да, просто му казваш, са се движиш, аз се стрелям. А той казва, са аз стрелям, а не аз се стрелям. Стрелям у нези за ракетите. Слушам този... Дето казва, че и без това загубихме. Няма смисъл да се бием. И някакви дрънки. Злъжа и няма да пухне. Като разбрах, че... Умрете! На живото щех да кажа, преди да ме прекъсне експлозията и всичко станало. Чакай, ще си прибираме обратно, ние печелим. Еми как си де. Докато преди да ме прекъснат с някакви експлозии и глупости, трябва да кажа, че излезе много сега на Fortnite и може да направи тези експлози. Не знам дали ще излезе, не си ли утре, така сега да че. Да видим. Retribution е в... Абе, ще пухне. И трябва да ги пазим, ми... Що пухнаха? Да, ръчен му нещо от сорта казах. Е, някой нещо? А, окей, Олимпуса да мекни е, успяхме да убием всички. Абе да ги спечелим. А, ние ето тук бяхме стигнали. Така. Кацвам... А, здрасти, рабочи. Чарли, Делта, речевуто. Така. Не може ли да се обърна да видя как е Итан? Да ме е робот. Уна ретрибушн. Кей кацо е сучесо, Гейтор? Кои серве уна барелла? Танете Рейес, ти раджунга имедиатаменте. Планча, кюдо. Някаква експлозия имала и трябва веднага да отидем там да помогнем. Така е била голяма експлозията. И май има още експлозия. Всичко добре ли е? Да. При теб? Да, добре. Кабелите изкочиха. Демек... Абе, всичко пухна от зона от някаква експлозия. Ще ме отвориш ли?
Значи, да, имаме. В смисъл да кажа, радвам се да ви видя. Да. Здравейте. А, мога да тичам, чао. Когато се знаеш, че може... Абе, вие ме следвайте, аз... Още здраве. По-бързо, аре, аз нямам тук цял ден, нито пък света. Итан ста ком Гибсон, фа ком ети диче. Итан е ком Гибсон. Демек, ние сме два. Чули? Чули! Чули! А, трябва да говорим с капитан. Non si sacrifica l'equipaggio quando si è in difficoltà. Не се използва екипаж, когато си в трудност. Какво стана тук, бе? Те пукнаха от зона. Пукна, ти пукна, и ти пукна. Пукна ли он? Да, пукна. What the f... Еми, third party им направиха. Да, да, не ме чак. Аз мога ли да пича? Един капитан пази войниците си. Al lavoro. Някой ще ми помогна, добре. Я! Пауер! Аре бе. Пауер му дай на копчето! Спай ми живота! А, благодаря за помощта, Тенент, или там капитан, или който и да си. Не трябваше да стане така. Демек, нали заради жертвите, не трябваше да пукнат всичко. Ти направи всичко, което можеш. Еми и те. Време е да си приберете хората. FBI, open up. Мръднете се. Това е капитана, ма той и той ли пукна? Ейтан. Капитана умре. Първият офицер. И той ще пукне. Всичко заради експозиция. Тогава кой е капитан? Като официал... Като официал най-висок сте вие. Да ме казвам капитан. Добре. Аз съм капитана на кораба Майка. Да се подготвим за пътуване някакви. Можем ли да... Солт, сей ком ме? Семпре. Ти с мен ли си? Да, винаги. Официал извиха и Страткор и някакви. Тенете, кие е командо? Тенете Рейес, капо спадрилья Скар. Кой е капитана сега? Аз съм. Интата. Аз съм Интата. Приятно ми е. Нещо си. Капитано Ферран, сеньори, феличе ди ведерви. Капитан Ферран, хорен. Искам да бъда тотално... Тотално... Нали, нормално казвам. Че сме във война с фронт. Или там, какво се казва. По свят света. Защо ми е познато това, не знам. Бенисимо, амирайо. Ла Тигрис е джа пронта. Много добре, Ла Тигрис, Демек една... А две нашите са готови да тръгнат към някаква... Гейтвей. В Луната. Нашата мисия е отново да превземем това място. Мали колко си грозно написано. Графикът е добра, но малко са грозни. Ето е като някакво бебе, само че е голямо. Не чух последното нещо, но накратко отиваме на някаква мисия, на някаква планета и да пребием робот. Тигрис ще остане там, като мисли. И внимавайте там, вън. Там, вън. Ох, и сега има много да докажете, капитане. Аз и Тенента Солджер ще слезам с теб. Il posto di un capitano è in Blanche. Мястото на капитана е Блач. Демек... Абе, в това... Както ви казах, нали тъпото, че капитан просто седиш там и даваш начи. И ти отиваш там. Нищо, че ще пукнеш, отивай там. А той каза, не, не искам жертви, ще отида и аз тук на там за... Капитан Рейс. Офиса на капитана в момента е щупен. Обаче има още неговите неща, нали, документи, не, неща. Е, не е щупен.
Da, desičko je puknuo, ono, pak ne je ščupen totalno. Ima kvo da se napravi. To mu je tryhard u ima mi dao. Капитано е мо. Аре, ку беше почем стрелане и разни нешта. Ей, Ника. А, ево. Да. Puoi farcela. Може да го направиш. Ти си най-добре. Ти си най-добре. Ти си най-добре. Те ло мерити. Казано от тебе много добро. Много добър комплимент. Ще те оставя на мира. Да, thanks. А, така. Сега разгледаме работи. И се заставя. Може ли да затворя за превози? Не, ясно, братле. Значи, не искам да му хаквам. Искам, значи. Това са тези, които трябва да пукнат. Перес, да. Значи и този. И този, които този вече го знаем. И тоя, който още не го знаем, но трябва да пукне. Той е го знае. What? Чак и това не е ли от нашите? Абе, тези са по-нататък. В смисъл, тези, които ще ни водят към тези, които ще ни водят към тези, които после ще ни водят към всички тези бокуци и после към другите бокуци. И ще пукнем от всичко това. Значи, аз... Това е... Защо не мога да клекна? Исках да седна. Както и да е, ми единственото нещо да му хакна живот. 12 демидж, порт... Мале, как лети компютъра, готино? Значи... О, мога да избера някаква мисия, значи най-готино, най-смисъл, най... Но това е, то снайпер ли е? Някакво теше стилга-буга в космоса, бе, друг път. Или тази, която изглежда доста, what the fuck is going on here? Или тази, не, чакай, това не го ли направихме? Да, това го направихме. Да, тези са тези, които направихме, да, добре. Да, казвам и нали, документите на всички хора тук. Агенция деле арми да фуоко ти е фато визита. Абе, та правата. Могли да се разходя навън или като излязаш ще има някой? Ей, ти! Дай да те разходя. Капитано, пронти ал салто. Рота инсерита. Салтеремо ал суо сегнале, сеньор. Що всички гледат? Аз съм капитана. Нещо. Ora è autorizzata ad attivare l'accensione dei motori per il salto. Аз мога да включа, нали, двигателя. Поемо Ферари. Може да салтаре. Аре, готови сме да скочим. Да, бе, ако някой гледа Star Wars. Вече сме готови да тръгнем. Дрън. Добър полет. Добър няма да е толкова, защото... Да, от това, което виждам навън. Майко, а ние как не летим назад, защото според логиката на гравитата трябваше да излетим. Да, ще успеем, ще успеем. Почти свършихме. 3, 2, 1. Изключете пожара. Готови сме да отидам на планетата. Нихо. Tenente, capitano, ci vediamo in armeria. Da, tuk sam. Gleda nazad, to ošte dojde li? Dobre, to više mojto mjesto, ma... Da. La squadra di Omar è al punto di sbarco. Perché questo assalto è guidato da Omar? Operazione congiunta, Sword. È il marine di grado più alto. Znači, da, sam najvisok rendran, tati kazva nešto si, are, tiče me. Pak li jas? Znači... Не, нали аз, то ви не можете да отворите една врата. Това е. Гриф? Тренете? Що не мога да мръдна? О, what? Sono sempre io, Гриф. Аз съм капитана, бе, как? О, what? Като идвам тук, мога да си избера какво да използвам за войната, за мисията. О, някакво ново оръжие е направил. What? Значи, това оръжие му прави камеяме, и те пък от зона. Накратко. О, what? О, това е с, нали... Това как се казва? Това, което ще тръгне. Значи, според мен най-готино. Всичко е нещо готино, не знам точно. Con delle granate, affidabili come sempre. E un po' di roba nuova. Всичко изглежда супер готино. Нещо голямо искам.
E tu che tu porta in sede. What the? Ами тук са power неща. Няма да ги пипна. Значи, това са бомбите. Нека вместо... Ето, чакай, тази какво прави? О, това е добре. Нали, това е дето хакваше роботите и да, и можеш да го контролираш. Така. Значи, това оръжие. Става. Това оръжие. Има повече доверие на ето. О, чакай, има. What? Това са нещата, които той току-що строи. Които са what the fuck is going on. И това са 363 угабуга. Да ме снайперите. Значи... Абе, ето и нещо. Като неща... аз не че ги знам много добре. Абе, е това. Така, е, това е, чакай. Добре, това е. Това е! Как да изляза? Готово е, бе, хора! Да. Да. Е, гад. Ето ми скенера. О, лад, видяхте ли как си промених? Що не мога да прицелвам? Чакай, трябва да взема другото оръжие. Абе, другото е имплантирано в лицето ми. Откъде да знам, някъде другото. Не трябва да е... няма да е лесно, ще има много войници. От един час. Мисля, от един час се подготвим за това. А, добре, поспокойно. Чакай, тя ли ще дойде с нас? Ти да, си окей, Pathfinder 2.0, ама ти? А, благодаря, аз съм точен човек за команда. Кой човек скача тук на това? Така, бойни хоп, кое му демиджа, дайте път. Какво става, бе, лешните? Без къпца. О! Много готино и сега слагам каската и пукват от зона. Che fanno questi sistemi? Potenziano salti e corse sui muri. Più controllo a zero gravità. Ооо! Non lo sapevi? Значи, с това, което тук що направи, мога, смисъл, ми сложиха джетпак. Но още не мога да го използвам, защото сме вътре. Да. А защо винаги аз трябва да отворя вратите? Аз това не мога да го разбера. What the fuck? Тук се подготвят за операция живот. Може ли да мина? А, то не. Ще трябва да говорим. Чакай да се правя, че нещо правя. Да. Той каза, не ме вика и... Абе, е някакъв разговор тъп. А, за теб съм, как ще ме погледнеш се. Бе, тук говорим, нали, за операцията, че ще му ръчнем живота. No step. И сега какво? Чакайте, чакайте. Е, защо ние сме най-отзад? Трябва да сме най-отпред. А защо аз съм на най-рисковото място? Тук мога всеки момент да излети от живота. Готови сме. Къде е Итан? Той ми е любим. What the fuck? Значи ние трябва да вземем това оръжие, което е паднало там. Нали, но бъдето използваме. Трябва да вземем мястото. Където сигурно има 5 милиарда робота, които са готови да пукнат от зона. Бягайте от тук, трябва да ви кажете. Давайте! Ма Итан, така ще сте пукнали от началото. Кичи, бе! И как да стрелям? А! Всичко е на забавен кадър. Ама аз не какво да стрелям. What the... Е да, най-накрая само ние ще стане ми бате 4-ма срещу 50 човека. Кво е това, бе? Не е това, сте е фурил. Ти изобщо имаш ли къде ще казва?
Бата, това е изобщо има ли книжка? Гати паркирането, без теж фьоре. Итан, тут обене! Бенисимо! Итан, добре ли си? Да, добре си. Спускате, Итан! Как добро каране! Да, бе, го пукнахме! Гати, доброто каране! Да, знам какво да правя. Що сме по-бавени от... А, как се казват? Айде, бокуци! Аре, лад всички вътре. Аре, бе! Как затваря вратата? Не, сега си, брат. А, бъдето, кислород, да поемаш. Ама той работа, за какво му е? Как ти иде? Поред логиката на Микеланджело, само всички са готови за живот. Явно ще има живот. Така. Така отваряме вратата. И what the fuck is going on here? Аз и знаех, че ще стане живота. Добре. А не бе, тук пукна целия народ. О, как се спори джетпака? Ай готе. Какво, какво? Казват, че ще има хора. Ще гледат насякъде. А тук, насам сме. Има хора в зоната. Верно, че не са работи. Може ли да имете... Ей, може ли... Ей! А, така работи, лепим се на лицето и експлодира. Вот, пробира се отворен! А, добре, че се затваря. Те тичат като на умниците, така. Я! Ей, можете хора, ама виж, много готино как всички не са. Ха, много готино. Така, what? Ма как толкова много хръп, аз те мога да разбера. Та всичко... Долу. Намесна ли една граната? Ще стреляме. Видяха ли ни? Да, видяха ни. Ей! А бях сидя тук. Даже тук ще мина... без капитан Ева. Избрали сте точния капитан. Някакъв трайхарни. А, Итан, следваш ме. Итан, пази се! Добре, прозорецът се отвори. Итан, пази се. Добре. Би трябвало да няма... И има още хора. Как изобщо оцеляха? Давай, дронче! Скачай му на лицето и пуква зона. А, така. Много ще е готино на... Оу, шит, на забавен гадър е така. Йооо, изстрелям всички. Не! Е, къде са всички от нашите? А, добър. Аз казвам, не, сега си брах ключи. Този каза, правиме ги на нищо. Къде тичаш, бе? Ела, тук. Нави граната, нави още една. Ще му я трол на бек. Май не трябваше да се опитвам да му я мека обратно. Как си да е, почвам от начало. То съжалявам човек, не трябваше да ми нещо там. Мятам му две неща. Ще му пухнат живота. Бати, те тичат като умници. Те, ние ги трябваме. Те, сега си брал ключ. Е, сега ще се справя. Не. Добре, няма да се справя. Ама не ръчвайте, аз ръчвам, защото съм умник. О, добре, че сте вие. Май не беше добра идея да е. О, о, робот, робот. Робот? Да. Какво има живота?
sono un normale robot, surprise. Znači bio mi tozi, znači bio on ti tebe. Aha, 360 uga buga, try hardim u života. Aha, pojeste mu damage-a, pojeste mu aha. Pojeste mu pistoleta. Samo uništuženje. Evo se kad bi te ubija. Pojeste mu damage-a. Бате, три пъти сте сложих на земята, как не пукна? Има ли роботи? Аре бе! Аз съм робот. What the? Ева тука, ева тука. Здрасти, ето ще експлодирам. Има ли още роботи? Това е забавно. Ама ти къде са? Я изчакай малко. Аре бе, гърти и най-сейма. What the fuck, те имат... Ма, защо тези гранати не могат да ги метна? То ми казва, метни ги обратно. И то не ми дава. И сега пак трябва да пребия всички. Аз съм нормален робот. Дрън, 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 по който дзън. Аре бе, те падат на земята. Аз ги пребивам с 50 куршума. И те не пухват. Пухвай! Ева тука, ева тука. А, пак мога да седам до тука. Ма те имат гъси, а най-се имат, дюд. Ма как ли тук надолу джетпака? Все едно имат джетпака, ама наобратно. Има ли робот? Топ път няма... Нека хакна е той, е. Така. What the... Аз тук трябва да му прехардя живота, за да ги убия всичките. Вау, убих двама. Rush B! What the... Не, махай се от тука! Къде? Пак ли има хора? Аз тук си лега, не има хакен живот. Не бе! Бате! Пазете ме, ми къп седиш на едно място. Нямате работи, гъде тъпите хора сте. А аз ако минал тук... Не, няма нещо. Violazione! Тука са, тука са! Малко помощ! Знам, че съм капитан, но не означава, че трябва да му трайхардия на макс. Зад него. Мога ли? Ама той е робот.
Warner Smoothen. Oh shit. Dobre, ma keď chce EPK strieľať druhý, ty ponorem sú brštiny, ktoré vidí 50 miliardov demy. Á, to potne mi oceli. A ma teka, kde sa môjte? To sa tam dvame dvame živé a tá stúka... Čo mi si dvechte do bor spodbe, no ste tu. My chcete si ďaká tam v nejakú magazín, čo sa budú 50 človeka, stúka... Pekle. Me to hneď granáto. Hej, ko príde mi! Pozrite sa ve chodí. Ne, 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 ročuj to ká! Oh, dobre. Capitano, gli Hunter hanno scudi fenomenali. Prendine uno. Cosa hanno di speciale? Elevata resistenza ai danni e modalità di visione. Roba di spacco. I marini si arrangiano. Ci servono uomini, non macchine. Oh, fanno un gocchino. Salviamo la guardia costiera. Scar, davanti. La porta è più avanti. Ti do una mano. Aresnički za jedno. Sala C. Guardia costiera in arrivo. Alfa, guardia costiera 1. Da, tutto il zvico, se non li è mio. Oh shit. All'attacco. Fa no go. Shit, è the best thing ever. Разум, короче, вылезла. Тво, как птички там? А птички губим, то не ма шанс. А, ведь они использованы само самоуроди срещу ногу. Dobre, dokážem, že to štíce mal kločkať. Ne! Omar! Omar, to je na strana. Dobre, ale za što tam moment 20 staja, to ja ne, brat. No to što, man. What the fuck? Mamo! Твоему направи животу. А куда дальше? Я как здесь помню? Такие мои giveaway, я. Наш ты сатук. Ну ты что, видишь, какие-то пукнули? А, то са нормальные хора. Мисля, что са от нашли, нашли, нашли. А тогда никой не имали. Та, паяк. Идва тощи хора, тичайте, тичайте, тичайте. Трябва да спасим всички. А-а-а, използваш щита. Май. Тощите ногото. Бате, това щит ваншотва, когато го уцелваш. Ако уцеля някой със щита, го ваншотвам. Е, кой е енеми? Това къде е? Да, брат, виж как е зад това, ламер. Готови сме, що гледаш назад? Това не е нормално. Трябва да внимавам. What the? Добре, май разбрах, че трябва да внимавам. Сложих си това, нали? Държате! Държате! Тихо, трябва да ме държиш, че тук работ пукнем. Ще пукнем от зона. Срещам ли? Аз особено. Не, това се щупи. Ма, защо видим, като няма нищо, по едно време идва някаква експлозия. Ей там, помогни ми, аз така! Бате, без Pathfinder ever.
Team choice! Team choice! What the fuck? Te vali ti od korabi eksplodirat. Što sam najbaven? Team choice! Da moj se čupi! Zatvorite vratata! Zatvorite vratata! Are be! Trebamo otvoriti ta vrata! FBI je okino! Pate pet čoveka, zatvorite ta vrata! Pate, živea! Njaka ima li nova maska? Imaš li nova maska? O, čekaj! Nemam oružje! Аз нямам оръжие. А, добре, чакай, чакай, това ми даде оръжията. А, добре. Къде е оръжията? Може ли да мина? А, добре, ето това. What the fuck? Тези гранати, дай ми ги, къде са? Тук има... А, добре, мога да ги... Мога да ги апгрейдна. Бата, Итан е най-полезният робот, който съм видял в някои видео. А това как стреля? Това ме е базука. О, той е миниган. Само Алиен БГ. Да е, колко съм добър с него. Е, сега си браха кучето. Qui abbiamo troppe alleati in contatto. Che puffa tu zona? C'è chi niente trova da puffa. Chi zona niente trova da se. Batte a sonso su neko mini gun. Che sa stoi vai su corsuma. A cu puffa na se un soba. Io non mi de. What the fuck? Batte tu ca puffa tu zona. Chi so zaradi men sa puffa tu zona. Ами аз мисля, че направих някъде към 50 кила. Първи етаж. Само да взема малко муници. Така. Къде? Къде са другите? Не е пукнал? Какво? Чакай, чакай, чакай. Как не си пукнал? А, сега си пукнал. Или май е друг човек. Но не ме интересува. Ей, чакайте малко. Аз защо директно къде има хора? Аз защо директно не правя така? Или ето така? Те са гадки гадни са снайпери. Снайпер, защото ще да я откупне. Някой говореше от там. А къде изчезна другия снайпер? Зад кои кашони, али? Нали те ти казват час 11, зад кашони, те за кем? Аре бе, колко време те зарежда? Ако се вдигне... Пукна, нали? Добре. Аре бе, колко време трябва, не може ли просто... Па, много ти. What the... Ah!
Che c'è chi Mauco? Oh! Ma c'è chi Mauco? Copritemi! Ma così mi ha fatto questa poca di zona? Contatto nemico! A secco, ricarico. Ora è una. Lo vedo. Battete, ste putna ta conosci sniper. Sto mi proprio si stuga buga na te. Батите чок сега не чуха. О, грабвай, грабвай. Я си искам танкера. Един от тях каза не ги подценявайте. Не, бате, обихме половината ви хора, не ни подценявайте. Е, нещо ни подценяват. Аз винаги минавам по гати странните пътища. Оу, шит. Но скъл пугабуга? Оу, шит! 360! Умри! Се кача там. Здравейте! Има стъкло. И май не трябваше да има стъкло. Аз просто, здравейте, нави това, нави онова, нави онова. Така. Къде? Това може ще работи, така че би трябвало да има работа. Е, къде има? Я какво беше? Е, отиваме напред. Така. Откъде излязохте? Откъде излязохте толкова много хора? Не че се оплаквам, че има повече хора. Но... О, чакай, стигнахме до това. Защо всичко не чакат? Та, добре. Давай. Аз съм... Да, то... Вече не го очаквах, че пак аз трябва да отварям вратите. Чак, и малко така. Това беше за днес, хора. Ако ви харесало, не забравяйте да слагате един лайк, да се абонирате. И от мен имате един чао.